Следващият ни събеседник е Костадин Костадинов. Той е председател на Възраждане. Здравейте. Здравейте. Какво точно искате от президента Радев да уточним само? Защото вие събирате подписи с Има такъв народ? Не, ние не ги събираме. Ние ги събрахме и ги внесохме. Да, вотът е внесен днес. Ще има вот на недоверие. А, не съм толкова така сигурен. Или няма да има? Не съм толкова сигурен, защото аз смятам, че зависи от волята на мнозинството, включително от хората, които представляват ППДБ, чието представител беше тук. Само преди секунди. Защо да зависи от тях? Защото те могат да потъпкат конституцията както си искат. Ето днес вече започнаха да пускат техни, в кавички, конституционалисти, които да твърдят как нямало право да се иска вот на служебен кабинет, защото, видите ли, имало тълкователно решение на Конституционния съд. От 1992 година. Само, че това решение, което е на Конституционния съд, е преди всички поправки. Нека да припомним, че има 6 поправки, само да довърша. И най-важното нещо, което е с последните поправки, всъщност, които промениха изцяло статута на служебното правителство, на практика има нова ситуация. Тоест, служебното правителство като институт през 1992 и служебното правителство като институт през 2024 година са две съвсем различни институции. Защо заради начина, по който се избира? Това ли ви казаха вашите конституционалисти? Да, точно така. Защото това е съвсем различно. Говорят, вижте, друго, вашите какво казват? То е много простичко. Кои са вашите конституционалисти? Много простичко. Кого говорихте? Кажете, моля. И кажете сега, кои са конституционалистите, на които ви имате доверие? Имаме си юристи в нашата парламентарна група, които са достатъчно добри и които са достатъчно доказани. Нека да ви обясня каква е ситуацията. Преди служебното правителство се избира и назначава от президента. Сега само се назначава. Има указ на президента. Чакайте пак да... Избиране и назначаване е едно, а назначаване е съвсем различно. Сега в момента президента играе ролята на един, да кажем, високоплатен нотариус. Нищо повече. И точно поради тази причина, вижте, забележете много... Ние не сме конституционалисти, обаче аз веднага ще ви кажа друго. А това, че е предоставен един списък, домовата книга, да, както стана публично известно. 10 имена. Да, и президент избира от тях. Сега малко гадаем, подвеждаме и публиката. И двамата не сме боси в юридическите среди. Аз след мъничко ще разговарям с конституционалист. Все пак аз съм юрист, освен всичко друго, но все пак да ви кажа... Искате ли да останете доцент Цеков да го чуем какво ще каже след вас? Имам друг ангажимент в интерес. Ще ви кажа. Да, но вие съм сигурен, че го питате, защото гледам, че не спестявате въпроси, което ви прави чест, наистина. Да, благодаря, но не ми правете комплименти, че не се знае и вас какво ще ви питам сега, господин Костадинов. Аз не очаквах, че такива въпроси задавате и на други, освен на нас от Възраждане. Да, не гледам така. Давайте нататък. Какво сме хванали? Аз винаги съм си го признал. Хванали, че не ме гледат. Истината е, че това служебно правителство в момента е на практика неконтролирано от никого и още по-важното, което е неносещо отговорност. Преди служебното правителство не беше контролирано от парламент в периода преди избора на следващото народно събрание. И беше отговорност на президент. Така, и носеше отговорност пред президент. Да. Сега то не носи отговорност пред президент. Пред кого точно? Ако и народно събрание не може да контролира. Пред народното събрание. Не е така. Защо? Ако е така, вие може да викате министрите, служебните, ние искаме сега, всеки божи ден. Ето ние сега искаме да внесем вот за... И ние внесохме вот на недоверие. Нека да видим дали мнозинството, което е на ППДБ, ДПС и ГЕРБ, ще подкрепи този вот. Вот на недоверие обаче. Да не спорим по тези юридическите неща, че се отплеснахме много. Защо искате вот на недоверие? Вотът е заради това, че служебното правителство трябва да бъде равно отдалечено от всички политически сили. Това е аксиома. То за това е служебно правителство, защото идеята е да не е ангажирано с нито една политическа сила, за да може всички политически сили да са уверени в неговата безпристрастност при провеждането на изборите. Само, че видяхме как буквално седмица след като беше назначен този кабинет, с една много остра реакция на Бойко Борисов, който е председател на ГЕРБ, веднага Главчев, министър-председателят в момента, реши да смени външния министър. Той твърди, че това е съвпадение. Както го каза и Бойко Борисов вчера, днес го каза и Главчев. Той може да твърди каквото си иска, обаче никой не му вярва. И това е големият проблем. И ако сега не му вярваме, не само ние, които сме в парламента и които, както се казва, ние сме достатъчно пристрастни в тази ситуация, не му вярват обаче и българските граждани. Когато те не му вярват за това, дали ще могат да му вярват за това, че ще проведе свободни и честни избори? А вие вярвате? Не, категорично не. Вярвате? Защото е обвързан с една от политическите партии, които управлява държавата, които са в парламента. С ГЕРБ, това, че е очевидно, бил посочен от президента и сме чували пък и другите критики, обратните, как служебният кабинет се меси в това, че е време посочен на кампания, от за единствено... полза на едни или други. Това, че е посочен от президента, е изцяло единствено само заслуга на ППДБ, защото поправките в Конституцията, които
даваха възможност... Не, не ме разбрахте или не пожелахте да ме разберете? Не, напротив, той е посочен от президента в списък, който е на практика съставен от ППДБ, ДПС и ГЕРБ. Защото тези имена, които са предложени, те не са предложени имена, в Конституцията няма имена, има институции. Но тези институции се персонализират от определени личности и тези личности на практика към момента, в който беше направена конституционната поправка, не са променени от тогава. Кой ние предупредихме ППДБ, че ще стане така, те казаха, ние сме се разбрали. Какво са се разбрали? Еми, видяхме какво са се разбрали. Какво са се разбрали. Обаче, само да кажа, финалното, днес помолихме ППДБ. Главчев ли или в някой конкретен министър? Днес помолихме ППДБ да подкрепят вота на недоверие, защото те обясняваха в продължение на 2 часа по време на дебата за оставката на шефа на здравната каса, как видите ли има мнозинство, ГЕРБ, ДПС, те били опозиция и ние им казахме, добре, като сте опозиция, ето ви вота на недоверие. Не бил конституционно обоснован. Каза Кирил Петков. Това ли е оправданието? Ами така каза, не знае дали е оправдание, но така каза. Това големият въпрос е, ако все пак случайно бъде допуснато от мнозинството вътре в парламента, дали те ще го подкрепят тогава този вот? И попитах. Убеден съм, че няма да го направят. Попитах, и но какво да видим казах? Какво ще стане. Ами вие чухте, вие бяхте в студиото, така че не ме изпитвайте, ако обичате. Не, не ви изпитвам, просто това е нещо, което трябва да чуете нашите зрители. Тези хора са лицемери. Те управляваха 9 месеца и повече с ГЕРБ и ДПС и сега в един момент започват да ни обясняват как едва ли нямат нищо общо. Добре, че избирателите им са достатъчно интелигентни хора, за да виждат техните гърчове. Вие не виждате ли какво става? Те казват, че техни хора са махани от всякъде. Включително и днес големият проблем, който те посочиха и заради който ще искат оставката на Росен Желязков, начина по който беше отстранен техният човек, сега, който до сега беше шеф на касата. Така, обаче аз имам един въпрос към вас. Нека да свърша. Само да не си забравя мисълта. Понеже вие казахте... вие ще си забравите мисълта. Айде, добре, кажете, аз моето ще я запомня. Вие имате химикалка, може да записвате. Да, да. Понеже вие зададохте много точен въпрос. Те казват, махат наши хора. Вие ги питате, този човек ваш ли? Те казват, ами не е наш. Не е наш член. Ама ние сме го предложили. Точно какво така значение има дали е партиен член или не? То е от тяхната квота, то е сега, тяхно предложение. Вие обаче друго ми кажете. Ако сте толкова възмутен, че служебният кабинет се диктува от ГЕРБ и от Бойко Борисов. И ДПС. Добре, и ДПС. Защо днес в пленарна зала не се противопоставихте на решението досегашният шеф на здравната каса, който беше в оставка, защо не се противопоставихте на решението да бъде гласувана тази оставка? Защото така на практика човекът на ГЕРБ в момента оглави човек... касата. А вие се бунтувате срещу това, че ГЕРБ се намества. Ама ние искаме и единият и другият да бъдат освободени. И тогава защо си замълчахте, така за както направихте да и когато беше гласуван за човекът да си на ГЕРБ? Оставихме в крайна сметка хората, които са в управляващото мнозинство да се разберат помежду си. И беше не е ясно какво ще стане. Трик това сега, господин не е някакъв трик. Хайде, винаги сме използвали възможността, даже днес им го казахме в парламента, и тъй като те са достатъчно неграмотни, за да не го разберат. Винаги във всеки един момент нашата работа като опозиция е да правим необходимото, за да скарваме представителите на политическата коалиция, която управлява. Да ги скарвате. Елементарно е. Да, разбира се. Да, и така, точно така. Като се снишихте в залата и не гласувахте, ги скарахте. Не, напротив. Не сме се снишили. Ние обяснихме категорично, че този човек няма място на този пост, както го обяснихме и когато го предложиха. Защото когато го предложиха, ние гласувахме против. И ще ви кажа, че също нещо казахме и за неговия заместник. Само, че днес за пореден път станахме свидетели на тежкото политическо лицемерие на ППДБ, защото там се обясняваше как всъщност той хем бил техен, пък не бил техен, как той добре, се подал оставката. ГЕРБ не са ли лицемери в същата ситуация са? И те обясняват. Естествено, че са същите, то няма разлика. Защото не ги критикувате, нищо не чувам. Как да не ги критикуваме? Нищо не чувам. На кого само искаме оставката в момента, госпожо Златарева? Искаме оставката на правителството на ГЕРБ. На Росен Желязков, ако те не са, ще подкрепите ли искането на ППДБ, ако наистина поискат оставката на разбира се, ако те пък кажат, че ще подкрепят нашия вот на недоверие. Ето, да. Както се казва, тамто за кокорико. Ма не, напротив, трябва да сме принципни. Така, като искат да сваляме ГЕРБ... Не, чакайте. Като искат да сваляме ГЕРБ, нека да ги сваляме изцяло. Искаме да свалим Желязков. Съгласен съм. Нека да свалим правителството тогава. Кого обаче искате за служебен премиер? Те няма да като го подкрепят. Като сваляте този, кого искате за служебен премиер от домовата книга? Всичките са, абсолютно всичките, без едно или две назначения, са хора на ГЕРБ. Кого? Така, кой че, не реално... е на ГЕРБ? Кой ще подкрепите с удоволствие? Никой няма да подкрепим с удоволствие. Нали ви казахме, тези хора, които добре са предвидени за да бъдат в този списък, са хора на ГЕРБ и на ДПС. Ние нямаме полезен ход. Но поне, аз днес го казах, когато ме питаха вашите колеги в парламент, поне трябва да има някакво елементарно приличие. Не може една седмица само след като е назначен новият министър-председател, той да показва тоталната си зависимост от ГЕРБ. Добре, че това го разбрахме. Обаче, ние вие защо толкова високи... много му се ядосахте, като махна външния министър? Вие бяхте единствените, които защитиха външния министър, служебния външен министър.
Защо? Ние не сме се ядосали на никого. Нека да кажем, в политиката няма място за емоции. Ние просто отбелязахме... Но как сме ви виждали ядосан зала? Добре. Ние това, което казахме, беше, че никой не трябва да ни се бърка на нас във вътрешните работи. В случая стана ясно, че това, което доведе до оставката или по-скоро до искането за премахване на министъра на външните работи, че нашите американски партньори, разбирайте, господари, не са доволни от това, че той не е бил толкова остър и нападателен към Русия, колкото на тях им се иска. Заговори се за това, че всъщност причината е и друга, освен тази, че не е приел веднага заместник държавния секретар. Нека да кажем, това е заместник министър. Ние видяхме снимки. Заместник министър. Ние видяхме снимки, че се срещал с него. Да, ама в 5 часа, а пък той искал преди това да се види. И понеже негово величество американския заместник министър не е бил приет веднага от българския министър, нали разбирате да. И заради това. А защо е на американското посолство да махат аграрния министър? Най-малкото, което е само да кажа, че в крайна сметка имаме разлика в ранговете. От наша страна имаме министър. От американска страна е заместник министър. Добре, кажете. Ще чака. Кажете след като... сега. А за... Щом американското посолство ни диктува какво да правим с кабинета, значи министр... са продиктували и за земеделския министър. За земеделския министър не трябва да забравяме, че той беше само допреди 10 дни, беше действащ министър от квотата на ППДБ. Той е един от тримата министри, които продължиха и в това правителство. Тоест, тук американците нямат пръст. Защото не, е на ППДБ човек. Според мен тук става въпрос за едно разчистване на сметки. Добре. Вече между ГЕРБ и ППДБ. Добре. Но при всички финал? Положения този служебен кабинет не може и не трябва да бъде наричан повече служебен. Той не е служебен. Добре. Той е правителство на ГЕРБ и на ДПС с участието на представители. Добре. На ППДБ. Финал, много моля за бърз отговор, защото трябва да дадем думата на доцент Цеков да ни обясни дали се прави вашите конституционалисти. Вие сте първата политическа сила, която си представи поне два майда, ако не цялата листа. Цялата листа представи. Да, извинявайте, кандидати за евродепутати. Това имах предвид. Първо, много бързате за Брюксел, да, който всъщност така... Защо да бързаме? Ми, кампанията почва, кампанията второ, почва след две седмици и половина. Тоест не бързат, всичко е наред. И второ... То тук въпрос е защо другите не казват своите кандидати. Какви са критериите, под които, на които... Три основни критерия. Три основни критерия. Първият критерий, това трябва да са хора, които да защитават българските национални интереси и да са зависими само единствено от своите избиратели. Вторият критерий, да бъдат максимално демократични и открити пред своите избиратели, да не събуждат никакви подозрения за зависимости. На трето място, това трябва да са хора, които да са доказани професионалисти и експерти в своята област. И това смятам, че не трябва да е само единствено наше изискване, трябва да бъде критерий за всички останали, било кандидати за европейски депутати, било за български народни представители. Добре, много ви благодаря.